Здравейте! Аз съм професор Александър Оскар и в моята ежедневна клинична практика като лекар се сблъсквам с най-разнообразни случаи на пациенти, деца и възрастни с заболявания на зрителната система. В рамките на изложението Aesthetic Expo Health and Innovation ще ви запозная с най-новите тенденции в офталмологията и комплексната грижа за зрението и слуха. Вече повече от 20 години веригата оптики Zeiss Vision Center, Grand Optics, Joy Optics, Optissimo, Optiki BG и Kids Optics са сред водещите оптики на българския пазар. Следващата стъпка в развитието на компанията е свързана с предстоящото откриване на високотехнологичният медицински център Зрение и слух, който ще се намира в Мол Парадайс. Медицинският център Зрение и слух ще предоставя високотехнологични услуги на световно ниво в областта на офталмологията и грижата за очите. Очакваме ви на 15 октомври в Гранд Хотел Милениум на Aesthetic Expo Health and Innovation.